Здравейте, хора! Днес бях на нещо, наречено от хората груминг. Аз лично го наричам измама с хубав край. Отидохме в VIP груминг. Явно съм VIP. Не знаех, но приемам. Още с влизането разбрах, че нещо не е наред. Всички бяха прекалено усмихнати. Това никога не е на добре. Имаше дори и кучета. Това, което виждате, е Акира. Да се върнем на мен. Далиха ме, говориха ми мило. И в един момент видях как къпят едно куче. Стоях и го гледах мрачно и философски. Задавах си въпроса, значи така изглежда моята съдба. И след това съдбата дойде и за мен. Къпане, пяна, още пяна. В един момент изглеждах като облак с криза на идентичността. После започнаха да ме слушат. Но звукът беше като от излитащ самолет. Казах си, това ли е краят за мен? Но не, това е било само началото на преобразяването. Разрезаха ме така, че вече съм по-пухкав от възглавница. И знаете ли кое е най-странното? Хареса ми. Но не казвайте на никого. Имам си репутация. С бялото куче също се справиха отлично. Въпреки че съм котарак, умея да имам добри взаимоотношения с кучетата. Ако питате мама, това значи soft skills. Сега съм чист, лъскав и мириша подозрително добре. Честно сам се гледам и си мисля, Тито, ти си произведение на изкуството. Ако ме търсите, ще съм някъде, където ме обожават. Тоест навсякъде. До следващия път.